На 8 и на 15 юли в зала 363 на община Шумен ще се проведат публични търгове за отдаване под наем на свободни земеделски терени от Общинския поземлен фонд за Стопанската 2020-2021 година. Тръжната документация се получава в стая 370 след предварително заплатена такса на гише номер 2 в Центъра за информация и услуги на първият етаж в сградата на Общинската администрация или по банков път. Заявленията за участие в търга, заедно с всички необходими документи, се подават в запечатан плик в деловодството на Общината в стая 204 до 15 часа на предходния ден. Подробна информация има публикувана в секцията Търгове на официалната страница на Община Шумен.